това. Нека сега ви покажа първо един кадър на гардеробната. Сега нека да влезем в любимата ми баня. Гледай. Така, имаме широкоформатни плочки, догоре, без фуги, в оникс, леко розов. Огледалото е с неправилна форма, отново проектирано от нас и подсветка, а лампата горе е стъклена. Големия акцент и наша гордост всъщност е тази мивка от мрамор, която е излята от цял куп, оформена, изключително тежка и много красива. Рока е предоставила за нас Golden Rose смесители, елегантни отново, и също така може да покажем ревизията за обслужване на ваната